What the f***? Шеф, за първи път виждам такова нещо и никога не съм приготвила. Погледнах крадейки чини. Е любимия ми зеленчук. Мирише на загорял сотляш. Пробваме пюрето. Браво! Не мислех, че е възможно, но твоето пюре е дори по-безвкусно от това на Цецо. Но това е впечатляващо. Браво, Яница! Браво! Аплодисменти! Бургерът ти е абсолютен хит. Извинявай, сбърка буквата. Бургерът ти е абсолютен шит. Що трепери, момиче? Не знаю. Искаш едно уиски? Не. Чаша вино? Не пия. Карагитлиев! Сповядайте. Благодаря. На Екс. Се напия се. За успеха на Hell's Kitchen 7. На здраве! Стига си тичал. Застани тука, застани тук. И да гледа какво. Това е твоята позиция. Колко си висок? 1,65 м. 1,65 м. Съм маничко. Да. Абе, ти от тук нищо не виждаш. Сега ще оправим нещата, чакай. Как ще си тук? Давай, бе. Как е, момчета? Радослав, Да, шеф. поръчката. Знаеш или не? Не, шеф. Изчезни от кухнята. Когато минеш кисело мляко с пасатор, какво става? Той става така, да, той става лудо. Айрян. Става айрян. Не искам айрян. Искам сос. Сос искам. Искам те Хълк! Зеления Хълк. Супергерой. Добре, Улк. А не Шрек. Анимационен герой. Аз съм Хълк. Аз съм Улк. Аз съм Хълк. Аз съм Улк. Аз съм Хълк. Аз съм Hulk. Виж ги хубаво. Павел, Радо. Аз смешно ли ти е? Не, просто им се усмихвам. Ела. Това е тяхната поръчка. Страх ме. Отваря уста. Ходи да му обясниш така с усмивка, че няма да вечерят днес, защото и тук е като в изолатора. Ма с пълна уста не се говори. Това е най-безвкусната гняз, която съм опитал през живота си. Това няма да го издам. Да, шеф, ще направя нова. Яхто му е тук. Нова дантела. Заради това цялата поръчка на ново. Заради Грозев и грозната му дантела. Шеф Ангелов, Да. скъсаме се палачинката. Първата беше перфектна, втората се скъса. 4 дана има на сепарето. Да, знам, виждам. 3 от тях се хранят. Другата гледа. Да, знам. А защо аз трябва да се черба? Ела ти. Аз се изчервих достатъчно. Пак ги дървот. Не мога да ви поднеса тази палачинка. Тогава? Защото ме е срам и автоматично ще ви направя нова. Обещавате ли? Обещавам, да. Сетивата ще бъдат в екстаз. О, не ме карайте да го пия. Олио имам. Цокай. Газете печките! Изчезвайте от кухнята ми! Чакам ви с двама номинирани! И си вземете бокуците да си ги изядете! Поширени яйца, притоплени омлети, подобия на фрикасе, бокуци и гаден клин! Изчезвайте! Двама номинирани! Защо не посоли шпания дроб? Защо не посоли дроба? Защото бързо да оправя клина. Имаме проблем. Проблемът, че не мога да разчитам на теб. Още една грешка тази вечер. И свършиш. Добре, шеф. И мисля, че не го разбираш. Мисля, се шегувам, нали? Не, шеф. Не се шегувам. Не, шеф. Отивай. Спретни си куфара. Донеси го. Нека ти напомня, че с едния крак си аут! И си овкусявай храната! Подявалите. Всичко ли е вътре в куфара? Едуард? Да, шеф. Всичко ли е вътре? Да, шеф. Всичко. Четката с зъби? Мога и без нея. Не трябва да има нищо, което остава зад гърба ти. Отиди да пълни куфара с всичките ти вещи и се стегни. Ще изгоня още днес. Свети си има ново гадже. Напуснат. Днеска се е на кукурузила, шеф. Ще бе между две руки днес. Ако обичаш. Въобще не ме разбирате. Въобще не ме взимате.
Започне да готвите! Сега! Помръзна ми да плюеш, глътна. Не, няма глътна. Усещаш ли? Да, шеф! Усещаш ли? Да, шеф! Какво усещаш? Ами как се меси? Компетентност! Как се прави? Да, шеф! По-лесно ли като съм отзад? Да, шеф! Патката ти е мека. Салата в тиган. За първи път в Hell's Kitchen сезон 6. Това не бях виждал. Магдалена? Аз не бях виждал. Българите имат една мечта. Знаеш каква е тя? Не. Да кажат на политиците: Ков, аз сега ще сбъдна. Магдалена, Да, шеф? изчезвай. Изчезвам. Твоето време в Hell's Kitchen приключи. Стягай си багажа. Къци, какви са тия плюнки, бе, моето момче? Това няма нищо общо с мострата. Погледни мострата. Погледни какво си сервирал. Същите триъгълничета изрязахме с формичка. Сигурно аз криво гледам. Да, виждам, не. Похвали ги за това колко е стабилен комплимента. Виждам. Една, с формичка ги рязахме, триъгълничета също. Лошо начало. Без Кой е най-запомнящият се фюжън, който си опитвал? Ами... Те са много фюжени човек, които съм опитал. 10. О, да. И сега ще е кошмар. О, да. Беше ми приятно, че бях с вас. Никола каза, че е сурово. Сори, шеф. Сори. Ще направя друго веднага. Една минута. Равиолата топло или студено преди ястие? Топло, шеф. И пюрето какво трябва да е? Горещо. Защото? Защото е топло преди ястие. Да. И докато го сложа в чинията и стигне до масата, Той ще стигне. това ще го сложа тук за спомен. Ще ме пробваш ли? Танго, кючек, какво? На кючек ще смачкам, то е сигурно. Айде на Какво кючек. залагаш? Какво залагаш? Залагам си курката, че ще смачкам на кючек. Може ли някой да ми... Тапанджиите! Трима тапанджии ми трябват. Време за кючек. Кючек бътъл! Златни! Да, Време за нашия кючек бътъл, с който ще завършим. Качи се горе. Сега да видим кой кого. Ето и музика! Айде, момиче! Давай! Хоп! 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 Ей! Хоп! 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 Ей! Хоп! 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 Ей! Хоп! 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 Аз съм по-голям цигани от тебе, бе! Една кола като спука гума, какво правиме? Сменяме с нова, шеф. Нали? Не и се молиме да се надуе сама. Да, шеф. Що? Защото ще запътачим повече. Защото е спукана! Да, шеф. Аз съм лице в лице с хищник. Шеф ме гледа и все едно в този момент гледам лъв. Бесен лъв. Чуя се как да се измъкна от тая хватка. Най-вероятно никак. Искам си поръчките. Да, шеф. Какви с тия бокуци, бе? Какви с тия бокуци, бе? Какви с тия бокуци? Какви с тия бокуци? Чиста кухня! Чисто съзнание!